Ето как изглежда съблекалната, мъжката съблекална след мач. О, е! Вау! Война! Ето дабъл! Вижте пъклата на дъга! Уникална е! Толкова е ярка, между другото. Не живо още по-ярка. Никога не бях виждала май толкова ярка дъга. Уникална е! Отиваме на летището да изпратим баща ми за България. Чао! И ще го видим на ляп отново. Beautiful. Изпратих баща ми. Бях напълнила доста голяма чанта с две, това са 2 кг сирене, чедър, 250 грама кафе, 4 пъти, значи това са още 1 кг кафе, 2 пакета чай и какво друго? Една голяма кутия с бомбони, която е 600 грама. Малко нагло, малко се позачуихме, нали, няма да ги спрати неща, но той към мина всичко добре, няма проблем. За храна няма проблем, и една семка. Така че няма проблем от Единбург, ако пътувате към България. Трябва да си опаковате багажа в куфари там, в флото си носите сак. В случай той беше една доста солидна раница, която минава безплатно с само с билета, без да регистрира допълнително багаж. Аз обаче си обърках пътя. Заговорихме си тук и тръгнахме с долна по горния път, по долния. Така, сега ще се върна и ще взема правилната отсрещка. Та, трикът е раница, голяма раница или куфърчето или там, каквото си носите. И в една налунова чанта слагате цялата храна. И общо взето, така или иначе може да пазарувате по преди да стигнете на гейтовете. Има доста магазини. Така че явно не правят проблем с храна. Което е супер. Айде, взимам, че майка ще ме чака на партия. Само искам да ви покажа знаците на това ден. Ето това е за момче. Мега яки са. И да не пропусаме. Видях много готин трик в TikTok, мисля, че беше. И сега ще ви покажа. Имаш колечка и сипаш си картофките. Can you hold it just for a second? И сипаш си картофките от едната страна и кази да кази сламката нагоре. И фактически си слагаш храната. Ето така, само че тук ми се е скъсало за бургера. И се надявам да не падне. И тадам! Супер яко! Супер яко, обаче ето, понеже е мокра опаковката. Иначе аз вече съм си хапала веднъж така и е много удобно. Пробвайте. Сиплигоне. What is it? Сиплигоне. Сега ще видим. Сега ще видим нов кола, която си покарали. Синьо. О, да. О, да. Синьо Ламборгини. Много готино. Къде са тия? Тук обаче. Изглежда доста празно. Окей, окей, окей. Здравей! Какво дупе само? Какво дупе само? Отново сме на Ламборгини. Преди да се приберем, винаги минаваме. Да видим как е хавата. О, вау! Добре, много ми харесва. Много красив цвят. И както вече знаете, аз харесвам тези модели, които нямат спойлери отзад, както онова бялото там. И доста изпълната. Доста красота. След малко ще ви направя един монтаж. How is it?
Синята. Синята сме виждали, бялата съм ви я показвала, зелената съм ви я показвала, тя ми е любимка. Не се спомням май за това черно кабрио. Бялата сме я виждали преди. Па хващаме магазина затворен, така че няма да успеем да ги разгледам. Спаме за 4 часа, вече е тъмно и прави бърз монтаж, изчезваме към вкъщи да си поспим. Имам нещо да ви казвам. This is what? This is the Vector S. The baby brother. What do you like? SVG. Just like this one on steroids, basically. But you will not return this one, right? Oh, for hell. Yeah. Формата е толкова заострена. Ето този ръб. Примерно, представете си колко прецизно се правят подобни части на автомобилите. Представете си какви матрици се изработват, за да направите тези агли да бъдат здрави, устойчиви и също време. Ето, например, ето тук. Вижте колко остри върхове и също време така много нежно сдоблени. Ох, красота! Изящество! Това започва от първо от дизайна. За стигна до тук, първо трябва някой да е седнал и да е направил добър дизайн. А дизайна е толкова добър, че нямам нито една забележка. Аз обикновено съм доста критична. Винаги ще я намеря за какво се хвана, но тази кола просто е уникална. Тя няма никакви забележки. Никакви. Никакви. Ако някой може в коментарите да добави една забележка, добре, пак ще си говоря. Никакви. Просто няма какво да отнемеш и да добавиш на тази кола. Красота. Уникална е. Супер дизайн. Браво. Браво. I'll make fast montage.
Много бързо ви показваме ферарите-та и така. I'm speak front of camera. And... И отиваме, защото ни е много студено вече. Двамата подсмърчаме, време да се прибираме вкъщи. Много студено, не се чувствам ръцете. Нищо, че не върли сняг, но са със сигурност минусови температури. How much degrees you think is outside? 4-5. Feels like zero. Както иде, отиваме да си почиваме и по-късно, което оставяме сама. Искам да ви споделя нещо, какво се случи вчера и каква беше моята реакция тази сутрин. Тивки много и после малко.